Мечта! Не съм бил в Стара планина, но много искам да отида. Да видя моята страна, да дишам въздуха изфиден. Не съм бил в родните поля. Чета за тях в приказките само. За Добруджа, за златните жита и за морето ни голямо. България е моята страна. Моята родина мила слави се с красота, но най-прекрасна там е Рила със своите чудни езера. Красива като розова градина. Макар далече от нея сега, за мен е любимата земя. За учениците от българското училище Свети Иван Рилски, Катива, Енгера, Испания.